Докато пиете своята чаша кафе, изтеглете късметче и вижте какво ви вещае съдбата. Научете нова мисъл или просто започнете деня си с усмивка. Пренесете се чрез красивата музика в атмосферата на любимото ви кафене. За да си изтеглите късметче, натиснете премигващия скрол. При натискане върху отвореното скролче, късметчето или мисълта ще се затвори. След като получите вашето късметче, може да го споделите чрез Facebook, имейл или SMS. Какво ви предлага Coffee Fortune? Над 15 000 късмета и цитати на английски, немски, български, турски, както и в версия само за iOS, френски и руски език. Coffee Fortune се предлага на английски, немски, френски в версия само за iOS, руски в версия само за iOS, български и турски език. С Coffee Fortune вие ще се насладите на красива анимация и ще чуете релаксираща музика. Публикувайте късметите си във Facebook и коментирайте. Публикувайте късметите си в Twitter и коментирайте. Тази опция се предлага само за iOS. Публикувайте и коментирайте късметите си чрез имейл. Публикувайте и коментирайте късметите си чрез SMS. Coffee Fortune е съвместим с iOS 4.3 или по-късна версия, с iPhone 3GS, iPhone 4, iPhone 4S, iPhone 5 неоптимизиран. Също така предлагаме версии за Android 2.3 или по-късна версия. За повече информация посетете нашия уебсайт www.tosecon-games.com. И не забравяйте, ако нашето предложение ви харесва, гласувайте за нас с 5 звезди. Благодарим ви! За коментари и препоръки, моля посетете нашия уебсайт или Facebook страницата на приложението.